Здравейте VBOX и YouTube. Аз съм Bulgarian Boss и това е Survival от ми, епизод първи. Той ще се казва Survival Craft или нещо такова, не знам. Още не съм решил. Някакво такива въобще няма значение какво ще името, важното е да е хубаво. И така. Само от начало започнах, като потърсих овце, за да си направя някакво шибано легло. Но то няма значение. О, малко ти. Прилип. И ето го, просто го сложих ето тук, издълбах малко, с 300 зора с ръка камъка, разбира се. Обаче се надявам да е станало като хората. И сега, дано да ви хареса и ще започваме. Сега ще потърсим дърво. Ама не искам от джунгла. Това става тук. Айде бягаме, мазут. О, не, фак. Ще имам малко лак, може би, защото сега ще се открива нов терен. Имам късмет, че има спална на такова хубаво място. Колко дървета имам до мене. Сега и да си изберем. Това. Това ще почнем да бием. И аз ще бия. Ще събираме сега дърва, за да направим workbench и след това да започнем да строим цяла къща, а не да седим в мизерната дупка. И така. Сега. Че ме мързи да ги правите с глупости, няма как да стане без това. Пък и това е някаква мизерия. Те Майнкрафт малко я поразвалиха. Вече какво ли не сложиха, ама това си е мое мнение такова. Сега сигурно ще има такива бълъци, че почна да говорят. Вижте, то се обижда Майнкрафт, за кой играеш такива глупости? Моя си работа, пък аз ако искам ще играя. Ама отделна шибана тема. Така. Аз съм, казвам се, Явор, на 13 години. Местонахождение няма значение. Така. Надявам се да ви хареса Survival и да поне някой да го гледа изобщо. Аз нямам представа дали хората ще го гледат, трябва да го спамя в скайпа. За някой изобщо да го хареса. Но това не е от значение. Важното е да го харесват хората. Още едно дърво, още едно. Това откъде е. Аз ако намеря къщата, ще е много добре. Така. Играя с мизерните 24 FPS. Така събрахме поне един стак дърво, wooden planks. Явим сега. Добре, стак и половина. Така сега ако намерим и къщата и пещерата по-точно, ще е много яко. Не, насам ще е. Сега ще се следвам по изсечените дървета. Така е, тук някъде трябва да е. О, боже мой. Сега не ли се изгубих? Ха-ха! Фак. Сериозно, това е бахте ми мизерията. Как можах? Намерих и сега ще намеря. Помня, прекусявах нещо. Ето къде трябва да е, да. Къде помня имаш сепи. Да, точно, като съм як. Малко насам. Ето я, дупката, да. Сега. Фак! Копеле, няма да ме фане жив. Духай, копеле. Ела, арела. Нещастници. Фанете ме. Имам стрела в главата. Имам шибана стрела. Защо подявалите стават така, че аз винаги съм ранения? Гъбе, махай сама, овца. Не искам да стрела в главата си. Махни я, бе. Боже мой. Ох май гад.
Така. Опа, така. 1, 2, 3, 4. 4 кирки за сега. Ще ми трябват, за да... Сега с мазути дали ще мога да ги убия. Щастници. Сега ще се пробвам да ги убием. Колени. О, не, те 1000 станаха. Аре бе, нещастник. Иначе намерим друг път да излезем. Ще трябва друг път, защото няма да мога да избягам от тези нещастници. Айрон. Но нямам торч да разсвета. Не, нямам. Откъде е така? Ще ги гледам тези докато ни изчезнат или пък ще го щупя и ще избягам нагоре. Така. Да, фанете ме, кучки. Фанете ме, ако можете, нещастници. Seriously? Bitch? Fuck. Ареде, фанима за мадята. Имам чудовища вънка, айде да видим дали сега има. Ще има, ти си те баш с мене, бе. Не мога да легна. Сега майка ви ще ба нещастна. Сега ще види. Сега майка ти паяжна. Една паяджина в устата ще дам. Да. Сега мършо долно пробна. Майка ти ще изчукам сега. Паяджина ще имаш в устата. Ела. Само да го щупя аз. Един мършо. Много са. Няма да мога, по дяволите. Къде чудовища е? Кой ще ми направите? Те ще направят сега, ще се запуша тотално. Не им какво ще стане сега, няма чудовища тука. Добре. Стана. Да. Най-накрая легнахме да спим. Сега. Той от зомби, май? Да. Кучко. Умри. Мазут. Копеле. Стрелата я няма, супер. Гъбе. Направо ще ги струша тук и сега. Само кости вънка. Ама няма как, трябва да отида да ям. Ще умра. Ти умрем за нея. Сега, само да има нещо навънка, ще ги убия. Ще ги изнасила. Кучко. Ти ме ли стреже, мършо, Опа, умрях. Отиди. Аре, кучко. Айде. Гъе. Не. По дяволите. Влезе вътре, Какво правиш тук, Влезе и махай се от тук, мазут. Умри, бе. Бе. Yes. What the fuck, man? No, the fuck. Yes. Аз съм жив, защото съм българиан бос, бич. Аз съм българиан бос. Шефа на боса на мафията съм аз, бе. Мен ли ще ба... Аре, сега мазут. Сега гледай. Той ще умре. Ще умреш, копеле. Умираш. Ще правя да умиргаш. Майка ти, копеле, не успях да го убия, но нищо. Трябва да убия тази кокоша. Кокошка. Ето къде яйце имаше. Всяко се роди пиленци, ще умра от кеф. Гъбе, нищо не става. Нямаме месо по дяволите. Трябва ми храна. Пиле. Елате, пиленца, при батко. Да ви колям сладко. Че прасета има, супер. Къде бягаш? Ти от мен ще избягаш? Ще избягаш от мен ли, бе? От шефа на боса на мафията ли, бе? Ще избягаш от шефа на боса на мафията,
Мислиш така, но не, няма. О, Пикси, прасе, нещастник, умри бе. Я им ко събрахме 8 такива. Трябва да си прави печка. Аз нямам камък, че да си направи печка. Това е проблема. Нищо, ще се върнем. Ще си направиш шибана. А не, врата няма да си прави. Зомбитата ще я убия. Ще я издат. Кол! What the fuck? I found coal! Точно това ми трябваше, кучко. Кол ми трябваше, бе. Кол. Всяко намери още съм бахтякия. Още кол. Да, подявалите, да. Тук има още. Още кол. Ще светя. Ще ми е светло вътре в къщата и никой няма да идва и се спалва като уния копелета, дето се мъчат да ме убият. И он е череп как влезе вътре. Скелет ли? Череп ли? Бема мене какво е. Обаче е нещо брутално шибано. Сега малко няма да виждам нищо след малко, докато не събера това достатъчно. Трябва не всичкото да го свърша тук. Аз дигам левел, като труша глупости. Вече съм втори левел. Колко съм як, майко. Нямам стрела. Искам пак да имам стрела. В гъза обаче е забита. Това е нещо брутално яко. Да имаш забита стрела в гъза. Аре бе! Искам да го взема. Кой ти? Кол. Бич, да, умирай, копеле. Аз го бия с пръчка. Що? Така. Сега малко това ще ми трябва да се направя печка и да запаля всичко в къщата ми. Той къща не може да се нарече по принцип това точно. Това ще съберем тук. И това. И това. И готово, дами и господа. Аз искам да вля в къща. Ето я, и нея. Великата и могъща. На майка ми къщата. Сега вътре съм не се спалнало нещо. То достатъчно светло. Пак да не се рискува, така че ще направим така. Чакай малко. Така. То сколо ми стига, бе. Не тук, бе. Брусук. Перфектно си е този. Радост за моите... Аз забравих, че тук имам айрон. Чакай. Трябва с желязна кирка, иначе няма стане. Какъв съм як. Майко, намерих айрон още в началото на епизодите. Това никога не ми се е случвало. Защото аз по принцип сега започвам да снимам, нямам много опит. И намерих си направо златно, човек. Майко мила, бах ти кефа, толкова много айрон, дето нищо няма да стане, освен да си чеша гъза, ама както и да е. Къде сега ще ми е мината за кабелстон. Как звучи шибано, мина за кабелстон. То кабелстон с серия даже, толкова е лесно, че там право можеш да го изсереш пак. Ще е бах ти тъпото да имаш кабелстон. Врата. Ще ми трябва врата. Не, врата няма ми трябва още. Но... И така... Кой ще я направя? Да, печка. Тук, там. Добре. Така. Чупи се, кучко. Умри. Така. Слагаме малко така. Така слагаме. И готово, след малко ще ядем. Това тук не ми трябва. И трябва да умре. Мършало нещо. Ще умреш. Това ще ми трябва, за да се наям сега. Така. Това така.
чест, ще си направи чест. Не, че много ще им трябва сега. То как се правиш? Да. Не знам как се прави чест. О май гошо. Ето ми го честа. Имам чест. И останалото е за мене тук. Сега. Това. Омага, няма пиле. Не искам пиле. Искам. Така. Какво ще направя? После айран ще топим. Чай ще направя, още няма печка да имам. Аз имам ли каблстоун? Имам. Омага, айрана ми къде остана? Ето го. Омага. Така. Сега намери да свършиш, нали? Точно когато направих новата печка, ти намери да свършиш. Това тук, да стигне там. И това беше от мен. И желая ви лек ден. Чао!